Здравей, Тони! Как си? Ето, чакай, почнаха ли не мога? Къде ти е? Добре, готова ли си? Не. Започваме. Здравей, Тони! Здравей, Ицо! Как ти мина лятото? Добре, ставаше. Не го усетих много, не ходих много на плаж, не беше. Ти, между другото, не си взе почивка, както някой направихме. Да, предпочетох да тренираме с децата, защото бяха много надъхани и исках да се възползвам от топлото време, за да могат да напреднат по-бързо. Между другото, да, направи наистина много добра крачка, че времето, в което ни почивахме, вие тренирахте здраво. Всъщност тук е момента да споделим на всички, които гледат, че тази година доста неща ни очакват. Едното от тях е нашия личен спектакъл, който ще направим декември месец. Другото е България търси талант. Имаме няколко състезания, на които ще ги водим, дозина дори. Имаме няколко сцени, на които ще ги включим. Така че, да, всичко, което правиш, ще се отблагодари. Тоест, децата ще усетят тая емоция. Така, ето сега какъв въпрос имам към теб. Твоите тренировки са кои дни? Понеделник, вторник, четвъртък и петък. Добре, можем ли да ги конкретизираме в кои дни, кои деца, кои възрасти ще бъдат? Да, в понеделник и в четвъртък от 8 до 9 часа вечерта са деца от 12 нагоре. Тоест, може и не деца, 18 плюс също са добре дошли. Вторник и четвъртък от 6 до 7 са най-малките до 5-6 годишни. Най-красивите малки принцески. Най-сладките. От 7 до 8 са от 7 и 8 годишни, 6-7-8, зависи на 6 как се справят децата, могат да отидат при големите. И във вторник от 8 до 9 и петък, отново от 8 до 9, са деца между 9 и 11. Добре, т.е. възрастите са малките, най-маничките принцески, които са до примерно 5-6 годишни. Да. После 6 и 7 годишни са в отделна група. Да. 8 до 12 отделна група. 7-8, 9-11 и 12 и от нагоре. 12 нагоре. Да. Като казваме 12 нагоре, всъщност това е границата, под която не трябва да се пада, но таван няма, нали? Но таван няма, да. Добре, това означава, че в момента най-голямата ти на колко е? Най-големия ни момче е на 21. Това Алекс ли е? Да. Алекс е наша голяма Иначе от гордост. момичетата най-голямата ни е на 17, почти 18. Добре, страхотно. Значи да го кажем така, че освен тинейджери вече имаш и по-големи от тинейджери, такива, които вече влизат в възрастта, които в щатите могат да си позволяват да взимат решения сами. Добре, това е много яко. Имаш ли място в някоя от групите, където може да включим още хора, деца, различни възрасти? Има ли място? В абсолютно всички групи. Навсякъде Добре дошли са, откриваме сезона, така че всички нови, без значение на колко години са, могат да заповядат на тренировка. Всички да дадат. Добре, Да. ти си един от най-силните ни танцори в Creators, което много се радваме. Можеш ли набързо да запознаеш в кратки стъпки във възрастта си, през какво си минавала, какво си тренирала, с какво си се занимавала? Започнах да тренирам балет на 3-4 години. Малко преди това занимавах с гимнастика, но аз не се отличавах с много талант, нито имах дадена природа, гъвкавост, нито усещах музиката, нямах чувство за ритъм. Но съм се чувствала доказателство, че с много труд се стига до много високи върхове. Това между другото е изключително изненада за мен, защото ти си, може би, аз като казвам, че си от най-добрите кадри, не съм заставам за думите си. Ти си и танцовална, имаш ритъм в себе си, чуваш музиката, всичко усещаш. И това, което ми казваш, е малко като шамаросване. Изненада е, но пък ето да, явно е доказателство. Тоест, какво означава, че всички, които имат притеснение, че не чуват музиката, притеснения могат да го оставят някъде на входната врата. Да, то се тренира, правят се упражнения, така че всичко се постига с желание. С тренировки, с желание всичко да. се постига. Добре, ти в момента водиш тренировки само в едната ни зала, която е на Тролей на 6, нали? Да, в Creators 1. Всъщност ти нямаш време да се разкъсаш да водиш тренировки в Creators 2, защото ти правиш тренировка след тренировка, няма кога да се откъснеш да направиш. Освен това си студент. Да. Къде си студентка? В Технически университет Варна и уча дизайн. Дизайн, добре. Какво всъщност се изразява дизайн? Какво може да правиш с него? Специалността се води индустриален дизайн или по-известен като инженерен. Съчетават се много видове.
дизайн, графичен, веб дизайн, интериорен, екстериорен. Къде те не е силната черта, къде те не е слабата черта? Ами, все още се опитвам да открия точното място. Бях се насочила към графичния дизайн, но в момента виждам, че доста добре ми се получават нещата с интериорния дизайн. Така Добре, че... значи съдейки по това, че като малка даже си нямала ритъм в себе си, аз мисля, че ще стане един мега дизайнер за те. Да. Което не означава, че ще спреш да си водиш тренировките. Не, разбира се, абсолютно не. Никой не забравя коя е голямата любов. Да, така е. Каквото и да има да се прави, голямата любов си остава голяма любов. Добре, ти си минала като мъничка през балет, после дойде при нас в Creators. Да, танцувах хип-хоп. Всъщност аз с балета съм тренирала много спортове. Аз съм си спортна натура. Почти всичко, за което се сетите, съм се опитала. Да, ако имах възможност да се разкъсам на 100 места, щях да ходя на 100 места. Аз исках да ти подам нещо, обаче не е в момента в мен. Всъщност ти караш мотор. Да. Едно от големите ти мечти да караш мотора. Да, абсолютно. В теб има мъжка и женска енергия и те преливат от една в друга постоянно. Да. Сега си на вълна мъжката енергия, те ли? Ами, не, тя по-скоро мъжката си енергия си е винаги с мен. Вървят ръка за ръка. Вървят ръка за ръка, едното не може без другото. Като малка бях чисто визуално, се обличах повече като момче, не обръщах внимание на външния си вид, да съчетавам цветове, дрехи и така нататък. Но с времето се отпуснах. Аз имам талант, виждам ги нещата, просто сякаш не си обръщах толкова внимание. Последните години се открехнах и си казах, какво пък да говорят хората каквото искат. Всъщност имаш много добра физика, най-добрата физика на наша треньорка в залата, да. Доста силна физически, доста си гъвкава, което пак да кажа, не мога да повярвам, че не си била преди. Аз мислих, че това нещо си го има вътре, а се оказва, че работиш за него. Абсолютно не. Гъвкава си, яка си, надъхана си и всъщност нещо, което исках да питам в момента. Тая година ходих по доста състезания, ме обиколихте няколко града с момичетата. Има ли някакви призове, които донеси? Ами, успяхме да вземем на няколко от състезанията първи, втори, трети места. Страшно много се гордея с най-големите ми момичета. Те където отидоха, там не взеха медал. Малките също имаха много голям напредък. На тях им беше първо състезание. Трябваше да видят какво е да се запознаят с сцената, с публиката, с конкуренцията. Естествено, видях, че доста се надъхаха и смятам, че тази година ще се представят много по-добре. И всъщност това беше една от причините да направя почивка лятото, защото децата имаха страшно голямо желание да напредват, да тренират, да се развиват. Всъщност те се засилиха и нямаше да бъде голяма грешка да ги спреш тогава, че после наново да ги засилваш. Да. Добре си постъпила. Логично решение на добър треньор. Въпрос, колко деца имаш в момента общо? Грубо. Около 20-30. Между 20 и 30 деца. Да, като лятото естествено са по-малка група, но сега почват постепенно да се завършват в зала, така че бих казала около 30 деца, които са сигурни и си идват редовно на тренировка. Така, залата, в която преподаваш, може да побере около 60 деца. Тоест да кажем, че можем да поканем още 30 да дойдат. Да, със сигурност. Добре дошли са. Да, ние в Creators имаме две зали, едната зала е малка, другата зала е голяма. Малката ни зала е 80 квадрата, голямата ни е 120, ако не се лъжа, 118 нещо такова беше. Така че, когато станат повече, просто отивате в голямата зала. Да, така това беше идеята за разделението на групите, за да могат да съберат повече деца. Точно така. Сега в момента имаш различни групи, за да може във всяка една тренировка, всяка една група да има свободно пространство, в което да танцува. Да. Добре, ами какво те питам? Има ли нещо, което искаш да кажеш, примерно, към децата си, към залата, които сега ще гледат клипа, или към родителите, или към тези, които искаш да поканиш да дадеш някоя дума? Нещо, което може да им споделиш? Ами към моите деца и към техните родители много ще се радвам, ако тази година бъдат по-постоянни. Защото наистина, както вече казахме, ни предстоят много нови събития. И за доброто ни представяне на тези места се изискват много тренировки. Доста от времето ни трябва да се отдели, както от моето, така и от тяхното. Така че да, когато искаш нещо, просто трябва да се постараеш за реализирането му. Значи, да кажем накратко, имаме нужда от децата да са по-редовни, имаме нужда от подкрепата на родителите. На родителите, разбира се, да. Защото понякога се случва така, децата искат да дойдат, родителите нямат възможност. Друг път се случва обратно. Да. Родителите искат да докарат децата малко ги мързи, нали? В смисъл, всяка школа си минава през това нещо. Да кажем, че всички са добре дошли по всяко едно време. Ние в момента ще направим
Ден на отворените врати. Тоест в понеделник и във вторник ще има възможност да минат нови деца и да пробват различни стилове. Като един от стиловете, който ще пробват е при теб, модерния балет в случая. Ти избрала ли си кой от двата дни искаш да бъде понеделник или вторник? За мен няма абсолютно никакво значение. Ще бъда еднакво подготвена, така че... Значи елате ми! Да. Елате повече, добре. Благодаря ти много за това, което каза. Страхотна си, браво! Видях, че няма страшно. Да.